Здравейте, Вибокс! Аз съм Ziki5 и днес ще снимам епизод в Evilcraft. Всъщност това ми е първият епизод и в момента съм в Недера и ще ви покажа как си довършвам пътя от моя портал до портала на Мерилин. Като за начало съм започнала с Cobblestone и смятам така да го завърша. Ето е Мерилин. Сега ще извикам и нея. И ще я включа да си говори с мен, разбира се. В момента извъниме малко си. Здравей, Мерилин! Какво става? От тебе нищо. Кажи здравей на Vbox, в момента снимам първия си клип и смятам да те включа в него. Ела тук при пътя, при моя портал, ела. Да довършим пътя. Добре. Сега следвам тук по стълбичките и съм там. Добре, аз те чакам. Опа, тук има Блейз. Защо се спават така блейзове? Опа, готова. Опа. Изхъбих си една стрела. Криза е, бе, какво? Криза. Обаче инвентара ми е фул и не мога да си взема Блейз рода. Аре, аз го взимам. Мерси. Да. Да ти виси. Пълен джоб с пари. Леко. Леко, колко да е леко. Сега как го правим тук? Тук пак така, само че мисля, че е 2 или 3 оградки височина. Имаш ли камън или аз да ти дам? Аз имам 64 в мене. Искаш ли още, че аз имам доста? Дай ми. Колко? 1, 2, 3 стака? Дай, колко имаш там? 2 стака, после още ще ти дам, ако трябва. Добре. Крафтинга го подминава, това е друг въпрос. Абе, аз имам 64 в мене, първо да ги изхарча. Ти какво отиваш да правиш? Нали искаш двойно да е с ограда? Двойно си мислех да е при стълбите. Защото все пак стълбите са на по-високи и така. Добре. Иначе тук едно мисля, че си е добре. Чакай, аз трябва да си направя, че имам... Всъщност нямам в мене такива огради. Направи си. В момента го правя. После, освен да довършим пътя, нещо друго ще правим или... Сигурно не, аз трябва да ставам после. Какво пали ти учиш? Да. Направо се преучи. Аз съм най-големия зубър денонощно учим. Давай, направо спиш в училището. Спиш ли още? Или още не си почнала да спиш в училището? Още не съм. Значи има време. Значи ми е много интересно в училището. Аз там ходим с истинско желание. Но да, бе. Като те Да, бе. знам... Направо нямам търпение да стане понеделник и да ходим на даскал. Понеделник е моят любим ден. Да. И моя в кавички. Това тук е, че да го махам или? Махни го. Ако пречи го махни, ако ли не... Нека се стои за украса. Да. Не пък какво? Трябва да има украса. Не става така. Аз си направя Майнкрафт ЛХ. ЛХ ли как? Звона или... Да. Хайде! Да. Ама не сега, в другия епизод, ако искаш. Да, ако има такъв. Ако има такъв. Уместна забележка. Опа, това ще го сменя с Cobblestone. Опа! Редовни са ни такива гафовете, че като ми се буташ, така се получава. Кои сме в сървъра? Доста човек сме, 5. Кои сме? Никича, Фриза, Лорд, Волт, сини двете. Обичайните. Ако искаш, вземи крафтинга нагоре, само да не се връщаш. Добре. Между другото, това твое ли моя крафтинга, бе? Моя си. Опа, чувам газ тук някъде. Опа. Какво стана? Ти виждаш ли го къде е този газ, че аз не го виждам? Не знам. Не, аз го чувам. Не знам. В носа къде. И аз го чувам от тебе. Има. За какво спра? Иначе ако си пуснеш ти звука, ще стане малко гадно. Нали? Тук сега и нагоре ли ще го правим с оградки на там за другите стълбички или? Не знам, има ли смисъл? Не знам, може.
Защото ако тук газ стреля и всичко ще бъде разрушено, което не е от такова. Може. Добре. Аре ти разчисти, аз мога да слагам. Добре. Опа. Ще разчиствам с картоф. Направо такова просъм, че не е истина. Добре. Чакай пак да не те удара, че... Имаш ли стълби? Мисля, че имам 2 стълби. Трябва да си направиш. Да. 7 дали стигат? Не знам. Нямам представа. То пигмент направо ме дразни. Тук 2, 4. Направи така некъде 20-тина, защото после и тук трябва с изкачването да има още и... Едва ще Да, стигна. направих 40, ама нищо Да, така. 40, бе, да си имаш. Как да трябва, за да стигне, трябва да остане. Така. Тук малко така неравномерно, ама нищо ти, че го правиш, ако трябва нещо. Стой да видим сега тук. Това ме дразни. И това. Сега инвентара. Ще си изхвърля каменяците. Той ще се напълни с други бокуци. Забравих името на тия камъните. Леле, колко съм зле. Поне си го признаваш. Фейл. Искаш ли огради да слагаш? Да, и че аз имам само 7. Аз имам 25. Аз ако трябва ще направя още. Само, че трябва някъде да попънеш крафтинга. Трябва да направим един съндък, така да си оставяме бокуците, като ни се напълни инвентара. Аз имам дърво, ако искаш мога да направя. После, може би. За момента не трябва. Тук... А ти няма ли да започнеш да снимаш клипове, а? Не, със сигурност. Защо? Защото не искам. И защото ми лагва като снимам. Като си купиш нов компютър. Да, със сигурност. О, Блейз. И лък. О, не само ти. Какви сме точни. Направо ме е истина. Прота. Особено понекога Добре. пропускаш. Тук там е. Тъпа мишка. Пред мен Да не трябваше да слагаме такива. Няма значение. Дай да върви. Къде да върви там това? А тук оттам могат да влизат, примерно. Добре, че ги направим още едно високо. Аз имам в мене. Аз имам 63. Аз имам 20. А колко дълъг ще е клипа горе-долу? Имаш ли представа? Не знам. Направи предположение. Сигурно повече от час, представям си. Много да, 3 часа. Особено. Само... От тази страна ги направим ли двойни? Може да. А после иначе ще си оправим ли пътя и към портала за Енда? О, не. Това сме го оправили, ти добре ли си? Да, бе, не сме го. Какво супер си? Да, бе, много супер, нещо. Нахубане в стаята. Да, точно това се получи сега. А тук ще ги правим ли двойни стълбите или не? Не, мани. Поне да махнем тоя дърт. Абе, тук отстрани, ако сложим е така. И аз така си мислих, поне да не падаме. Да. Че аз редовно това меткам с перла и с малко пуф пам долу. Няма ли да ни попееш малко? Не. Защо? Не. Направо трябва да се явиш ти за България. Ти ги служи, аз минавам тук и ги слагам. Саша. Ванкара. Много кажи. Още колко ти остават, че не се на мен сме само 4, 3, 2, 1, толкова беше. За тук как се слага така? Да, нещо така. И тук нещо трябва Това да дали е еднакво от двете страни? Има ли значение? Въпросът е да не падаш. Буташ си и да не падаш, това е цаката. Абе, трябва да е някакво симетрично става. Като гледаш тук много симетрично. Дърт, коблстоун, дърво. Идвам да го правя.
Колко време? Абе не, и аз слагах дърво по едно време. Аз се подслагах и... Значи два пъти Имаше сме. някаква дупка. Дупка, от какво може да е дупката? От газ, естествено. Аре, само това, такова. Тук нищо няма да слагаме, нали? Ммм. Айде, има на там да видим уния стълбите да ги направим с оградки, дето са по-близо до твоя портал. Айде. Тук трябва и почнка за спид. Обаче... Няма кой да си носи, естествено. Сега тия да ги направим с... Я имаш магмен куб. И... Имам аз. Има си, аз ще го убия. Имаш ли в тебе оградки? Не. Не Всъщност това не са оградки, са някакви стени, мой. Абе не знам какво са, аз си викам оградки. Сега внимай да не те ударим с това меч, защото е... Не е много добър, ама все пак не е толкова зле. Добре. Все пак е с острота. Уф. Какво бе? Не си ли када? Запалих се малко. Това само ти можеш да го направиш. Да се запалиш, да ме бутнеш в лавата, като днеска. Сори, беше без да искам. Да, днеска да. Без да исках копах под тебе, така. Да, без да искаш, да, и без да искам паднах в лавата и после трябваше да плувам. Добре, че имах пошънк в мене, че иначе... Опа! Крафтинг? От Къде е тебе? крафтинга? От тебе? Не е в мене. Значи по пътя. Напри тука. Крафтинг ли да направим? Да. Чакай. Ано па и да имах па и место в инвентара. О, какъв е то чакъл, къде го имам в мене, бе? Да имах и место. Като сега Хубаво не създавам встая. едно. Втори дубъл. Какво втори дубъл? Нахлуване в стаята. Ао, да. Може да има трети, не се знае. А при тебе нахлуване няма ли? Не, Все още. няма идея. Ама какво си просто с тия оградки, просто не е истина. А ти няма да излезеш, ще помогнеш, ама... Не стига, че ти давам камъни, ще снимам тук, па и искаш и... Снимай се, си дупе. Да бе, снимам го те. Нагази се още един път. Ето. Много секси, няма що да правим. И секси съм си. Да. Направо... Да, ти казвам за коя песен се стих. Обаче сега коя няма да пея, че ще стане лошо. Коя песен? Няма значение. Кажи го. Как беше? Поздравявам те с песента на Зис умри. С песента на диджей Дамян Пача. Да, особено. Чувствай се поздравена. Да, мерси. Сега готово. Аре, готово е. Не Да. прилича на нищо общо, взето. А тия там нещо стълби, няма ли да ги правим или така ще стане? Какви стълби? Тия там. Колко време стане този клип, бе? Нямам представа. Ако искаш да го спирам, къде си? Не знам. Къде отиваш, бе? Тия стълби, по това не са стълби. Не тия там, бе, аз си говорих за уния другите, ама... При други. Тия там. М, Няма смисъл, няма какво ги правим. Добре, значи аз да спирам клипчето, освен. Спирай, какво искаш прави. Да. На тебе ще снимам сега какво правиш. Аз знам какво правиш, като си сама. Така не. Да, знам. Какво право? Сега. Каква тайна ще я покажа? И не си метви така букуците, не те ли срам? Ама въобще. Че ти дойдем на гости. Не. Добре, след като спра клипа. Така става. Добре, да аз го спирам. Кажи чао на VBOX. Чао. Чао VBOX.